Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешния епизод на TikTok. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим на какви неща ще попаднем днес. Оу. Оу. Ето за това е рано за деца. Това нещо, ако го видя в момента, не знам. Но когато ще го видя, не знам как ще реагирам, често казано. Хепи бебенце! Ана, страшно. Меки чак ли е Джак? Сладура, ма и мен да не ме пипа. Мило, трябва ни семейен автомобил. Разбира се, бе, жена, не имаш никакъв проблем. Е, уе, 800 коня да ти телепортира суполите в мозък. А, на всичкото отгоре, отзад мога да прави пуканки. Най-якото! Бейби, време е да се разменим подарците. Айде, точно съм ти ги подготвила, сега ще ги покажа. Не са кой знае какво, но се постарах. Взела съм ти една нова камера. Тя като гледа му е приготвила цял кашон с подаръци. Ето, съм ти взела. Охо! И той тук с едно свете сега за траката си. Един iPhone 15, защото си трябва. И нали? Може би съм ти взела и един апартамент в Бояна, ама той не е чак толкова нещо. Особено просто един мазонет, нали? Ти какво Пича, май се отказа. Ами, за теб. О, еднорог. Това е най-сладкото нещо, което някога съм виждала. Нали? Това да реагираха всички по този начин. Като ти отговори, защо ме оставяш на син? Аз и биполярността ми. 2 минути по-късно, вече не съм. Стой на дистанция, ти беше сина. Като ти отговорих, бях в... Че, брат, айде тази вечер да си направим програмата и изобщо да не се занимаваме с пиене. Но Тонка, аз съм на вода, ме, брат. И аз. Айде вече с тия свинщиня. Каква вода? А, верно ли вода? A few moments later. Та онзи колегата ли му беше? Те такива даже сами в заведението. А не същия човек е. Оле-ле, какво се е направил? Ненормалник. А, брате, моля се. Сядаш до нама момчето час две. Ало? Да, стигнах! В училище съм, да! О, милия! Пуснах си локацията, мамо! Уф, не мога да си вържа връзките! Милия, той ще плуде! Зайче и после... Извинявай, ще дойдеш с мен до туалетната. Братле, защо? Мама винаги седи с мен, ако нещо не мога да се оправя сам, моля те. Ааааа. Пич, това някаква покана да ли, бе? Пепел ти на езика. Какво ще се случи сега? Не е правилният цвят. Колко пъти си казвам, че не харесвам този коло. Иска розово. А, бе, това не. Това накрая беше ту кринч. Но все пак е мала. То пак тилска игра. Рибите, когато не са във вода. Какво правят тези хора? Това... Нещо релаксиращо ли трябва да бъде? Ебах, че туда. Студено е, студено е. А! Ебах, че туда. Леле, леле, леле. Сутрин умираш от студ, на обяд умираш от джега и вечер отново от студ. Ще му бият инжекция. Бийте по-бързо! Бийте по-бързо! Оу! Оу! Напичане му е добре! Налейте му още алкохол! Една сива гъска няма да му е зле май! Почти половината от българите харесват поп-поп. Специално разбира за останалата се. Половина, днес ще се опитам да конвертирам чалга в коренно различен стил, за да покажа, че жанрът е... Айде давай, брато! Вратвам колелото на късмета, за да ми избере чалга песен, тя е... ще конвертирам. И това ще Ивана. Е шампанско и сълзи на Ивана. За мен Ивана е кралицата на поп. Даже първата песен, на която някога съм качвал акорди, е точно на Ивана. Просто ми вижте никне. Годака 90. Даже са правилни акордите. На случайен принцип ще избере музикална епоха, в която да пренеса песента и това ще е 90-те години. Виждам, че супер популярни изпълнители като Сам Смит, Калвин Харис и Ели Голдинг напоследък връщат Евроденс и транс музиката на мода, така че да. За това да не направим Ивана в Евроденс стил. Започвам с синтет, който очаква Crazy Frog да изкочи от някъде. Продължавам с пад, който е мале, толкова нежен, че не ви ожирил на бабешко. Толкова назад.
с Crazy Frog. Драгва ни и баскът от динамичен дискохит на братя Аргирови. Трете на кик. 909 хай-хетс. И клап. Ако искаш твоите песни да са шампанско без сълзи, пиши ми по работа директно в Instagram. Да чуем! Това ще бъде много добро! Добре, добре, началото беше малко странно, но сега стана още по-добро. И ефектите са 10 от 10. И накрая се спъва, Милия. Не, изтича си го. Викам си, ще го направи за трола. Майка ми, прибирайки се по-рано от работа. Какво правиш без Стефане? Много е горещо днеска, магнитни бури има днеска. Ох, измий се, изпокни се. Ма ти какъв се правиш, бе? Ти ще ми създаваш тука главоболи и ще се... Ще вибрирам цялата и кръвно и мръвно. Зодия Козирог. Оле, това с кръвното. Това ми е малко по-особено характерче. Абе, прекрасно ни е характерчето. Няма и над, че съм. Ако знае баща ти... Понякога. Мъжите винаги спят. Мамо, как мамо, майка приспива детето си през 2300? Внимавай! Дали щастливи сте, по-по-па? Дали ще заспиш по-по-по-бързо? Мамо, мамо, мамо. И май заспа. Напихме се на село и се прибирам в 5 часа сутринта. И какво става? Ма видя. И вика Иване в 6 часа дигам да отидеш да купаеш. Оле-ле, тъй като стане. Дядо, аз лози не я купая. Обаче дъртия наистина след 1 час ма дига. Вика ставай, отиваме да купаем лозото. Не ми лошо, викам му дядо. И миришеш на бъчва. Обаче той направо ме хваща за окото, дърпаме от леглото. Вика бягай, вземай две мотики и ма чакай в каруцата. Тръгваме на смагарите, вече сме до лозото. Дядо ми гледа, в каруцата е една мотика. Вика, що си взел само една мотика, бе, кавал? Аз му викам, дядо, аз днеска лози не я купая. Той ми шибна два шамара, вика сега отивай до селото пеша да вземеш другата мутика. Аз се връщам, гледам през прозореца, що да видя баба ми изневерява с комшията Митю. Свършиха те работа. Е, сега стана Митю, драмата. Да ми се отблагодариш, искам да ми направиш една баница и да ми я донесеш, аз отивам на лозото. Баба ми вика, ама мъжа ми е там вече навиди. И комшията вика, спокойно, аз ще го изчакам да отида на другия край на лозото и ще се кача на черешата, ще вържа един бял парцал и ти ще знаеш тогава да дойдеш. Аз в шок тръгнах на обратно спринт към лозото, обаче дядо ми го няма. Поглеждам зад храста, дядо ми прави същото, което баба ми и комшията Митю, само че с магарито. Поглеждам към селото, комшията Митю идва към лозото. Викам му, Митю, дядо ми е разбрал какво си правил с баба, направо ако те видиш и те уби. След малко дядо ми излиза от храстите, викам му, дядо, комшията Митю иска да му помогнеш да отсече някакво дърво. Дядо ми взе брадвата и тръгва към него. Аз през това време се качвам на черешата, връзвам един бял парцал, баба ми идва, носи и баницата. Викам, бабо, дядо е разбрал какво си правил с комшията, направо ако те видиш и те уби. Баба ми пуска баницата, тръгва да бяга към селото. Дядо ми се връща, вика, да, какво му стана то Смитю, като ме видя, тръгна да бяга, до сега съм го гонил, не можах да го фана. Аз му викам, не знам, дядо, обаче баба е разбрала какво си правил с магарите. Леле. Да каже на цялото село да станеш за излагация. Той като я видя както е с братвата, тръгна да я гони да я спре. Аз взех баницата. И си похапна. Аз казах, че днеска лози не я купая. Напихме се на... Добре, добре, това ми хареса. Аз искам да спя като бебе. Искам да спя като мъжа ми. Олелей. Такова безгрижие. Спинка, Миля, аз ви казах. Абе, мило, харесала съм си едно полотенце. Айде ми дадеш 200 лева да си го купя. Мило, днеска си дал всичките пари на паяка. Къв е тоя паяк, бе? За колата. Днес два пъти паяка ми дигна колата. Ах, значи те ги разправя и на Дани, дето щъркела носи бебетата, ама на мен да ми разправяш, че паяк ти е вдигнал колата. Аре, моля се. Жени. Абе, мило, харесала съм си едно пълте. Ще го наречем Иван. Употребява наркотици от 2014 година и допреди 9 месеца е приемал кокаин, амфетамини, метамфетамини, екстази, трева и ЛСД. Какво правиш, брат? Ще го наречем Иван. Употребява наркотици от две... Храни, които ни карат да устаряваме по-бързо. Дали бе? Номер едно. Алкохолът. Той... Браво. Аз не пия. Затова ли изглеждам като на 10?
Аз не знаех, че алкохол е храна. Сега вече ще знам. Значи, сутрино време ставам, закусвам 200 грама ракия, на обяд сядам, обядвам 500 грама червено винце. Ехе! За вечера хапвам си така 1 литър уиски здраво и отивам да си лягам в изтрезвителното. Нали? И да е така те. О, кадар! Майка ти, когато не си оправиш тата, след като ти я казва 5 пъти. Ще пой за шибаната ми това поглата, бро! Пау, пау! Като нинджа става се тоя малки. Ей, ку... Мале, недялко е лут. Радваме! Добре, да видим каква кола ще ми се падне. О, какво стана с устата ми? Айде, мо! Така... Каква кола получаваш? Окей... Какво е това? Окей... Окей, какво е? О, брат! Не! Кво? Йо, бе! Кво? Искам друга. Кво? Рострой се каза Йо! Не, знаете ли какви дупки има навънка и колко легнали полицаи, не? Еми за тази работа Rolls Royce! Колата, която иска. Добре, и това става. Тук се стискаме ръцете. Браво, добре. Стискаме си ръцете, поне не ми се падна BMW. Добре. Но Rolls Royce ще вози много, много по-меко от тази G-класа. Къде отиваш? Германия? С тос кола ли, бе? Не, бе, с жена ми, бе. За какво ме е да го взимам тос кола? С него любов, дали ще мога да правя? Къде да му го пъхам? В Аспуха ли? Ти добре ли си? Пускай го, пускай го! Когато платиш с карта в България... Пип. Какво ще стане? 22.52 ще е за вас. С карта ще платим. Извинявам се, само над 5 лева приеме с карта. Ама нали казахте 22.50, че ме... 5 ли казах? Извинявам се, имах при 500 хиляди! Ето друго нещо, че е бокук такъв. С карта ще плащаш. Е, вземи си, че ли си вземеш е тази запалка с карта? Мама, чакайте, чакайте. Значи, не съм обиколил все още целия свят, но до сега където и да съм бил, само в България го има това с 5 лева. Здравейте, колеги, аз съм новият учител по икономика и ще ви науча просто този семестър как да правите пари. Айде да видим. Се по бизнес. Чакаме. Слушам. Ао, маме, до вечера лежа ти ще идва на гости. Да, брат, дай, продай му го за 6 милиона лева. Моля ти, скъпи се поне днеска да направим добро впечатление на жената. Ай, двете, тогава и двете му ги давай за 10 милиона. Ай. Моля ти, скъпи се. Извинявам се, колеги, но както гледате при мен, бизнесмен. Не е много, пари бой, това е. А защо работите като учител тогава? Защото ми е скучно някакта и реших малко да науча младите как да се правят пари, разбрахте ли? Ай сега баба му. Слушам. Не ми викай, слушам, бе. Връщай ми борчаста учителска заплата или ще поръчам и продавам, бе. Да, брат, поръчвай и продавай. Както съм те учил, дропшипинг от всекъде. Ай. Не ми викай. Как да станем милионер? Ще го пребият някъде. Ако вие имате пари, може да купите моя курс как да станем милионер за една седмица. Ако препоръчате трима ваши приятели, ще получите комисионна, което е най-доброто. Е, това не е ли пирамида на схема? Ми не е пирамида, по-скоро е като триъгълник. Здравейте, колега, аз съм нови учител по икономика и ще ви науча. Пича затънал в дългове и се опитва да измами учениците. Ама разбира се. Десове, я да измиш чините и да изгладиш дрехите, моля то. О, Булка, как да стане? В тая къща аз командвам парада. Ще тръгна с ножа. Еми... Видяхме. Десове, не мислиш ли, че е малко тъпо точно годишно? Виж на по време на шампионска. Много красиви очи, имаш любов. Подлини към мен, подлини към мен. Лубаво. Много са ти красиви очите, любов. Много те обичам. Гол! Погледни към мен. Милата жена, колко тъжно гледа. Спомням си преди години, като бях лапе и много исках куче. И тогава си спомням майка ми и ми каза: не може, Едуард, ще му се порадваш една седмица, ще трябва аз да се грижа за него после. И така и куче не получих. Преди 3 дена майка ми вика: искам внуци. Та сега мисля да я отговоря: не може, Станислава, ще му се порадваш една седмица после, аз ще трябва да се грижа за него. Съжалявам, мисля, че е справедливо. Нали? Помням си преди години. Не бързай. Часът е 3.20, намирам се в Букурещ, хотел Радисън. И какво става? И малко отново ми се случи нещо, което за първи път ми се случва в живота. Пристигам, слушаме. Това без нещо, решавам, че имам достатъчно време да се наспия. Взимам си карта за тази, качвам се горе и
Не мога да вляза в стаята. Слизам отново додолу, сменят ми картата, отново не мога да вляза в стаята. Пращат ми охраната, за да зареди батерията на вратата, за да мога да вляза в стаята. Идва една охрана, втора охрана, нищо не се променя. Най-накрая обаче успяваме да влезем в стаята. За около 50 минути опити да го направим. И какво се оказва? Че в стаята има друг човек, който всъщност си спи най-спокойно. Съответно, човекът ни гледа лошо, ние сме объркани. Аз съм ядосана, защото вече 2:30 искам да се наспя. В крайна сметка обаче ме апгрейднаха и съм на последния етаж в свита. Часът е 3:20. Добре, добре, поне си намазала. Е, прочет, виж колко е ефтино твоя лютка. 1:90. Как бензиностанция? Е нормално. А от до 5 броя за човек, бе. Ще пълни от колата с олио. Това съм виждал да го правят, by the way. Тя малко ще понамирисва на, на пържени картофки, ама ще покара. Да, е цялото вътре. Мане, не знам колко литри сипа обаче. Я въй запаляме, разбира се. Ще бъдвато и олио отдолу риба. Ей, ми ще върви. Но те е много на оферта. Кога цените станаха толкова високи пак, бе? А то верно да се на олио е по оферта, бе, братал. Разбира се. Стига, бе. Когато приятелката ти каже, че е майсторка. Слушай, това не е табуретка, е трикрако столче, което съм го направила аз. Да, бе. Табуретка. Дай на всички. И мога да седна. Естествено. Браво, майсторке. Какво не е наред с милата козичка? О, не. Сега пък прасета. Какво става с тези животни днес? Този ще се пребие. От семейство Адамс. О, това беше много добро. Еми хора, до тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още TikTok реакции, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите в един коментар и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.